Късмет е спасил Елена, който е бил заклещен в рогата на друго животно, което пък се е отдавило в дере. Видеоклип, сниман от горските, стана хит в социалните мрежи, а самите спасители разказват, че наистина късмета допринесъл за това заклещеният от около 10 дни благороден Елен да остане жив. Животното наплашено, изтощено, то като всяко дело животно не може така да се наближи да, нали, за се освободи, но питахме и се получиха нещата. Спасителната акция се случва в гора, близо до Антоновското село Пчелно. Случайно преминаващ през района Габар забелязал двата Елена и веднага подал сигнал в горското. Причината за битката между елените, това е сватбения период, който в момента протича на самите елени. Той вече е в края, нали, на сезона, и битката за женски. Те се бият и по време на битките се сплитат съответно рогата. И има такива случаи, където като се оплитат рогата, няма как да се разплитат и винаги едното животно умира. И е с фатален край за едното животно. Другото, ако успее да се освободи съответно след гибелта на едното, може да се освободи. След като Елена бил спасен, макар и омаломощен и уплашен, той бързо избягал отново на свобода.